Ето искам Бойчо, ще спортуваш. Ще ме настигнеш ли? Ще ме настигнеш ли? Айде, можеш. Сега аз та горе. Ще те настигна, да знаеш. Давай. Дай. Виж колко малко бягай и се измори. Айде бягай. Не се отказва. Много хубава тениска имаш. Кой ти я подари? Ли? Радвам се. Мерси. Той значи много те обича. Да. Ти обичаш ли го? Да. Завинаги? Да. Все повече и повече. Да. Айде да видим. Ама не само на думи. И наистина искам да го обичаш. Добре. Бойчо. Вижте, сам си изляза.